Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22 за отстъпки в OZON.BG и ако си търсите евтини игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. А сега да видим какво ще открием днес. Хладилника ми две, бананчета, три портукалчета, четири пилешки, свински, телешки, саланчета, пет кисели, краставички, крия в бурканчета, хапам си и лятото, хапам си и зимата, продуктите си взимам от бокука в градината. В хладилника ми две. Леле майко, каква пародия само. Сетихте ли се коя е оригиналната песен? Ако да, напишете долу в коментарите. Притеснявам се, като ме види без грим, дали ще ме хареса или ще каже какво е това квазимодо. Е, това е истината. Притеснявам се, като ме види... Тази работа, като се запознаваш, него е по-хубаво да си без грим, да знае реално с какво се запознава. Ой, Калю, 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 Порталю. Вале! Не си харесва. Ой, Калю, Калю! Това ме върна толкова назад, майко мила. Имаше още такива обаче. Мале, това е било преди 15 години, майко мила. Представам си като устаря. Даже няма да има хора сигурно, които да го помнят. Ей, тате! Кажи бе, тате! Поздрав! А, не! Ей, благодаря ти за поздравчето! Да го пуснеш и на майката после. One person in every 5,000 can move their index finger without moving their thumb. If you're one of these people, tag a friend or share the video and see if they can do it. Only one person in every 5... Е, добре де, да. А колко от вас могат да направят те до така? Фокус, камера! Штрак, штрак, штрак. Мил, може на дискотека? Не. Няма дискотека. Може ли си два месеца съм ходил вече? Не, не може, казах. Знаеш как ми сходи, брат, Мил, съм чехал после? Айде де. Не ме интересува. Чехал! Ще ти купа нещо. Това ще ми купи. Ще ти купа чаната на Гивенчи. Обещаваш ли? Обещавам. Добре, айде. Да казвам, че може. Да. Ало? Кой бе? Аз ли да питам, бе? Аз казвам и излизам. Аз съм мъжа в къща. Тук аз казвам какво става. Ти трябва да питаш. Айде, утре сме на дискотека. Айде. Може на дискотека. Та дискотека ще му излезе толкова скъпа, като за цяла година. Когато си главен, Фончо. Но не можеш да докопаш храната. Това трябва да ѝ го покажа. Какво му правят на това дете? Добре, това ми хареса. Сирият ми попита дали можем да се преместим от Канада. Рип топка! Watch my little brother open his Christmas gift thinking it's a PS5. Опа, имаме трол. Това е PS5! Ей, PlayStation 5! Е, бати, кефа! Е, то пича, колко е, че се кеви така на един PlayStation, бе? Айде, айде, отваряй, отваряй! Знам, че не е PlayStation. Ама то само полепенчика май си личи, че отваря на тази кутия. Би трябвало да има само едно тиксо там, той махна две. Оле, от тази кутия по принцип е много скомина. Направо настръкнах вече. Убиха ме тръпки, като я гледам тази бяла кутия. Xbox контролер!
Окей. Еми, разминал се с PlayStation-а, по-скоро Xbox. Пак поре е близо. Бах ти трола. Как се усмихна? Аз какъв филтър намерих, бе? Аз съм гълъб. Филтър намерих, бе? Аз съм гълъб, пика. Без коментар. Група Little Mix ще ви покажат диско танц песента на Cardi B. Група Little Mix ще ви покажат. Ти, какви са тия глупости, Cardi B? Аз съм Виолета, курва и рибарка. Новите съседи! Аз съм Алфонсо, пенсионер и пристрастен към хазарта. Тиха, и ти си две неща като мен. Нали? Аз съм Виолета, курва и... Битката при Калфланд. 3 часа хора не спали, на касите висят. Фейсбук повтаря на боя ревът. Пристъпи ужасни. 12-ти път гъсти орди лазят към щанда с олива. Тела я стелят и кръв я залива. Шише след шише. Ама ако не се лъжа, бяха написали май, че има смъртен случай при тия битки за това олио. Което е тотално изкуствено цялото нещо. Ама хората... Олио! Олио! Дори не съм разбрал, че става нещо с това олио. Ай, по принцип няма какво да разбера, защото то няма никакъв проблем. В смисъл, няма шанс да изчезне. Стек след стек. С очи безумни сочи на родата штанда човек и вика... Търчете! Олио ми донесете! Нали? И ордите тръгват с викове сърдити. И искаме още! Грамовно звучи. Касиерката отговаря с друг вик. Свърши. А, така! И с нов дъжд тотинки, купони и карти. Дружините наши, оплискани смазно, дърпат и блъскат без сигнал, без ред. Ой! Всякой гледа Удай! Само да бъде напред. И гърди геройски на смърт да изложи. И още бутилка в турба да положи. Тълпите реват. Грабят и ръчкат и падат и мрът. Като лъвове тичат, кът птиците. Не, това е много добро, евала. Ни жажда, ни студ. Штурмът е отчаян, отпора е лют. 3 часа вече се бият, но помощ не иде. Няма и да дойде. Отникъде взорът надежда ни види и братски зехтин не фърлят към тях нищо. Те ще паднат, но честно, без страх. Нали? Кът шъпа спартанци под гънта на Ксеркса. Талазите идат всички на Штрекса. И олиото и честа изчезнаха рязко. А, така! Грабвайте зехтина! Някой се изкряска. И днес сега... Йош Калфланда, щом промоция захваща. Спомня този ден бурен шуми и препраща. Славата му дивна, като някой ек. От шише на шише и постек на човек. Не знам за колко време го е написал това, ама си е заслужавало и се надявам много хора да се замислят, да си отворят малко очите, че това е прекалено просто. Остей го тука, бе, налято ще го извадиме. Като се разтопи снега, остей го тука. Айде, айде, стави, е, там стави. What the fuck? Е, не. Котките в такива ситуации просто ги гледам и падам от смях и моите котките са същите олигофрени. Аз нямам глас. Помощ. Цяла седмица лайфове, по 8 часа говорене и накрая съм като изсъхнало магаре. В банята ми две сапунчета, 3 шампуманчета, 4 душкелчета, мажа върху спарчета, 5 хавлики имам на емотикончета, мия са и лятото, мия са и зимата, обсузи тук па са по 2 пъти в годината. В банята ми две сапунчета. Не мога. Надявам се следващата ми реакция отново да те видя с нов хит. Първа смяна била. Извинявам, сега само да питам. Това на мастрах нищо не да питам. Който ме харесва, нека си дигне ръката.
А който не ме харесва, нека си дигне стандарта. Който ме харесва, нека си дигне ръката. А който не ме харесва... Тони, на колко си години? На 15? На колко? Каква ти е мечтата? Шофьорка! Шофьорка! Радваш се? Шофьорка на тир! Тони! През 2004 година е направена снимка на чифт обувки, лежащи на дъното в близост до мястото на катастрофата. Снимката е публикувана преди години. Обувките са толкова близки, че вероятно са на един човек. Филмовият режисьор Джеймс Камерън е посетил това място няколко пъти и е споделил, че е много трудно да се открият останки, защото на подобна дълбочина всичко се разтваря и изчезва много бързо. Единствените неща, които са останали, са дрехите. Фактът, че обувките са близки, подсказва, че най-вероятно там е имало тяло. Според тези, които са прегледали и анализирали останките, един от най-ужасните моменти е свързан с последно докоснатите предмети, които все още са на тези места, на които са били оставени. Нощта, когато е потънал Титаник, пътник от първата класа, Хенри Харпър, е оставил своята шапка в килера до шлиферите си. Тази шапка няма как да изчезне от затопеният шкаф в близките години. В другата кабина е имало чаша с вода и стъклен декандер, но както виждате, чашата е все още там, което ни навежда на мисълта, че собственикът е пил от тази чаша преди да потъне кораба. През 2010 година е била планирана специална подводна фотосесия с много високо разрешение, направени са снимки на Титаник, които са влезли в галерията Титаник 100 години по-късно. През 2000... Еми, то в принцип не виждам по-умно решение от това да се напиеш преди да умреш. Ти кажеш, един маникюр хубав струва 60 лева. Един педикюр към 40 лева. Маникюрчето! Пастичка, ваксичка 150 лева. А, така. Мафтичка 120 лева. Каско 2000 Тази лева. Тази повече. Масла филтри 1000 лева. Какъв маникюр бе, баци? Нали? Кажеш, един... Според мен тия пари от маникюра трябва да се дават за нафта в момента. Ще ходиш без ногти. Някой как я тресе? Ей, малко е студено. Не знам как не се е задушила, докато снима този клип. Ами хората, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Линк към всички ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре.